Здравейте! Сега ще ви покажа какво си слагам за хапване за работа. Ето ми я кутийката, слагам си една салфетчица и от снощи съм си приготвила 2 сандвича, защото сутрин наистина не ми остава време. Това е пълнозърнеста филийка с плешко, кашкавал и доматче. Слагам си едно сварено яйце и малко чери сивня. Та-да! Опа! Готово. И понеже огладнявам отново по някое време, си взимам и едно такова протеиново. Според мен тук се крие много баланс. Винаги има и на къде е по-добре, но със сигурност здравословно е. Нищо, че на пръв поглед, като го видите, изглежда сандвич. Тук в сандвича нямаме някакви дресинги и така нататък. Да, това работи прекрасно за мен, особено сега в летните дни.